Все още не е избрано мястото за временен арест на нелегалните бежанци, който ще се изгради в най-кратки срокове в Русе, съобщи директорът на главна дирекция Гранична полиция Милен Пенев. Най-вероятно ще се ползва помещение на Гранична полиция. Допълнителен арест ще се изгради и в Брегово на българо-сръбската граница. Милен Пенев присъства на годишния отчет на областна дирекция на МВР в Русе. Директорът и Георги Великов посочи, че разкритите престъпления се увеличават. Престъпността в региона намалява за пръв път от 5 години насам. Полицията работи рамо до рамо с прокуратурата. Работим в фазата на досъдебното производство по още няколко престъпления, които са свързани с приоритетните дейности в работата на областната дирекция и по-специално разпространението на наркотици в района на града ни и извършването на финансови престъпления. През 2014 година са се увеличили катастрофите. Добрата новина е, че с 15 по-малко са пострадалите граждани, а загиналите с един по-малко. С 3 мобилни камери и 2 видеоустройства за широко обхватен контрол ще разполагат полицаите в Русе от началото на другата седмица. Това каза заместник директорът на главна дирекция охранителна полиция Станислав Теофилов, който също изслуша отчета.